Чек, Dobar dan, deca. Site li ste tuka? Да! Шурия, кой беше? Аз? Сите тука? Да, учителе. Ситото, само ситото. Стойчев, тука ли бе? Тука. Тука, Голкурчев тук ли беше? Тук е. Добре. Като ще знаете, днес ще видите изпитване и за поправяне на оценки, кой ще го каже най-добро чао, чао. На италиански или на македонски? На било-каквото язик, чао, чао. Ама само на италиански. Да. Кой ще биде пръв? Айде да го изпием. Брой. Я ще бе! Излозе лице. Пава, днеска сме дойдени да го държим тази отвари да ви кажа оти на чао-чао се вика на италиански чао-чао! Пава. Можеш и по-добро, ама добро и така. А от чуждане нямато ли 2 плюс? Ама добро са, ти всичко гледаш. На ринга. Числя на Бумбър нещо не мога. Айде, стани ти, Бумбър. Изволте. Одеш ли 3-4 прогърса? Айде, излизи вънка, моля ти. Вънка, одна. Не може да ти предслоши. Да. Айде, деца, кой има ли доброволец или аз да почнем самия? Учител най-бавната е бен пъде, пореден бой. Айде, понавлячо и стани. Не, имам да кажа. Да, кажи. Ти първ да после. Аз, изволите, че ви обясням. Да, учител трябва да не Чао! Айде сега понавлячо да стане. Стани горе! 3-4 са. Чао. 4 плюс, добре, 4 плюс, понавлячо. По-добро кида. Учителя, аз ти я пращаме. Да. Защо на него мотора 4 плюс, а време 2 плюс? Дозволно ти бе се привидей, че он беше по-ясен и гласен, а ти беше нещо за немен. Как за мен? Така е. Чути, седи там. Кет, седи. Другия част може да се поправи оценката. Изволте. Стане горе. Може да пите дует чао. Май ти биде после това ти биде. Друго имаш ли нещо да кажеш? Дует чао. 3, 4, сад. Чао. Имаш кет за седми път. Учителе. Да, победа пинг-понг. Айде, бегай после, че ме фати на вас, вие ще са на физическо. Айде, бегай там. Има ли някой друг доброволец? Учителя, он сега ще да отговаря, ама там чака да кажем сам бе. Айде, използвате. Кой беше? Ученик. Стани горе! Миро! 3-4 сад. Чао. Тройка. Учител. Тройка, изволте. Директно. И аз може ли да окажа на германски? Имаме сега по Аз по германски сега. По нашо. По нашо. По германски следния час ще биде. Учителя, ама не беше по италиански. По италиански. Аз го казах на италиански. Ако трябва да го кажа на македонски, аз ще взема експертка. Айде да видим. Чао. Добро, 5. И риска от 5 кони. Плюс 5. Има ли някой друг да се яви сам? Учителя, служител, знае ли да го така? Айде, сега че го питаме. Айде, стани горе. Изволте. Чао. Добро е 5. Не, на него не ти чувам на платата. Добро, има ли някой друг? Айде, господин, от капата ти сваля ръка, капата да свали. Стани горе, 3-4 са. Чао. Браво. Браво, 4 плюс.
ти да бидеш мирен. Айде, Лецо. 3-4 са. Чао, чао. Петка. Не бидей, че има... Айде го замолим, господин, дойде мамо ти болнио. Айде, 3-4 са. Чао, чао. Петрус. Четворка от Петрус, Не, това съм аз прав. Изволите. Дай горе говориш. Ще го прати да сте учител. Пример го кажа, незаслужено ни за кет. И аз те пуна, а ти на мен ми тураш 5, на него 5 плюс. Добро, и 6 има. Има и 6, никой не е успял да Я утре ме тураш 5, толкова ли го кажа, ама на македонски не е така. Айде ти го върнем, айде 3, 4, са. Чао, чао. Чао, чао. Добро, мирен види как говорим. Дежурно. Не се пазам, ако не тураш 5. Не се ли гавете, деца? Аз да поправям оценката тук. 3, 4 са. Добър, Петка. Я може да отговоря на шпаньолски да се... Петка, имате. Без плюс. Петка. Петъре, Може. на шпаньолски. Може. Айдерчи! Айде, пойдем. 3-4 са. Чао, чао. Болка. Айде, тръчайте, Петка имаш. Тръчайте. Петка. А сега чекай да го видим камермано. Айде ти ще се правиш толкова добър ученик. 3-4. Чао, чао. Не е добро, трябва да Петка. Имаш Петка без управане. Сега, деца, добро, часо завърши. Звони. Сега сите, че станете и че кажете сите дует. Боро беше главната тема на част от днес. Ама на това споделенко. Айде, на моя 3-4. Да. Застани. 3-4. Първо. Чао!